Шахматната партия може да продължи много дълго, но може да завърши едва в началото. На много играчи има интересно да знаят колко бързо може да завърши партията. Сега ще разгледаме най-бързите възможни матове за двете страни, но имайте предвид, че в реална партия те се срещат рядко, защото никой не иска да губи толкова лесно. И така, най-бързият мат може да се случи при последващите ходове. Белите играят F3, не най-доброто начало, блокират своя кон, не се борят за центъра и подкопават своя цар. Черните отговарят C5. Черната дама вече е готова да обяви шах на белия цар на полето H4. И сега при груба грешка G4 черните отговарят дама на H4 мат. След този ход белите са мат, защото белият цар не може да се скрие или да бъде защитен от неговите фигури. Черната дама не може да бъде взета. Мат, време да започваме следващата партия. Два хода, най-бързият възможен мат в шахмата. Сега да разгледаме подобна идея, но този път белите ще поставят мат. След ходовете E4, F6, D4, G5, кон на А4, белите поставят мат. Дама на H5, мат. Най-бързият мат, който могат да поставят белите, 3 хода. Надявам се, че във вашите партии няма да се уловите в подобни капани. А сега е време сами да потренираме.